Понякога един лош коментар може да заличи 1000 добри думи. Но не е задължително да е така. Когато те наранят онлайн, може да се почувстваш като вкапан в тъмното. Боли и е лесно да си помислиш, че си съвсем сам. Но знаеш ли какво? Не си. Има хора, на които им пука. Приятели, твоето семейство, те искат да помогнат. Можеш да направиш нещо. Опитай тези стъпки. Не отговаряй на насилниците. Блокирай ги и ги докладвай. И говори с някой, на когото вярваш. Всеки път, когато се защитаваш, изграждаш щит около себе си и около другите. Когато докладваш, не помагаш само на себе си. Може да помогнеш и на някой друг. Заедно можем да направим интернет по-безопасно място. Не мълчи, подкрепяйте се и нека спрем онлайн омразата с всеки смел глас. Спри онлайн омразата. Заедно сме по сини.